Давай, давай. Няма страшно. Не, няма проблем. Обаче филм Хелкова Рък става много притеснява. Това е, аз пак ми, че ако беше някъде само право нагоре, да не е така настрани. Да. Еми то това му е интересно. Да си играеш, Филм? Ръба е кофти. Някой е много тежки, също не е добре. Да. Да, виж при мен и същия проблем. Да. Те при мен почва да се върти заради това. Плюс това отдолу има лед и няма спасение. Няма, не, отдолу ли да просто направи по-малата проблема. Задното обаче много помага като се включи. Виж на диагонал. Да. Предна дясна и задна лява. Задна лява, да, също като при мен. Еми няма гумова легаси тук. На една гума да потегли. Давай, Само назад. Само направо. Без ляв. Изправи се. Изправи бе. Изправи, че падаш от колово задък. Чуден си.